Здравейте, ние сме лошите, а вие сте с 359.com. Здравейте, приятели, ние отново сме в бекстейджа, при мен са лошите. Как сте? Супер. Чудесно. Идеално. Добър вечер в 3:17 минути за перфектното интервю. Толкова ли стана вече? Кажете ми, кога за първ път пустих с 359 хип-хоп? Доста. Помните ли си? Точен спомен няма, но преди доста години. Поне седмица е минало. Не, не се спомням точно кога, но определено ме е направило много голямо впечатление, когато съм го посетил. Видял съм нещо доста концентрирано, което ме е харесало. Със сигурност. А сега посещавате ли го? Да, следим си на къде се развиват нещата. В момента има някакво засилване и то изисква някакво следене. Разбира се. Вие днес излезахте с Ендо на сцената. Кога за последно излезнахте заедно? С Жорката? Еми, да, преди 2 години някъде. Но днеска беше перфектното събитие. Той самия лайна много интересно. Аз спомням кога. Спомниш? Бяхме да... Спомни си. Беше лято и бяхме на Фичоза или на Шкорпиовци всъщност. Да. На Шкорпиовци бяхме. Участието беше грант, имаше супер много хора. Много бързо се организира всичко и примерно по най-добрия начин. Пак бе, с нокаут и с DRS. Да. DRS плюс. Скажете ми за това време малко. DRS плюс, нокаут, 5 и така нататък. Емблематичните песни, които... Открихме нещо, което винаги сме знаели все едно, че се случи. Когато събрахме, направихме парчета, стана много готино. Мисля, че който го е усетил е на моето мнение. Един въпрос от публиката. Един въпрос в публиката. За първи път пуснахте по 459 форма. Парче. Парче. Е, отговори за. Не се спомням, брат. Не, аз не се спомням. Някъде при 6-7 години. Но се спомням, че албумът Заребен, когато го работихме, първите парчета от албумът Заребен излизаха в 359. Поетапно се излизаха парчета. Да. Еми, 2007-2008. И 8, да. 2008. А за времето, в което започнахме тези неща, специално с Ендо, лично аз му се обадих, бях много така освежен от една идея, реших да експериментирам. И така обадих му се, той откликна много приятно на цялото нещо. И се забъркнахме веднага в едно парче. Така много положително тръгна абсолютно всичко и въобще по участът, където сме били, всичко се е преминало по най-добрия начин. Свежо е. Една любов за песнята, която влиза в стаята. 3:20. Тук има яко намеса от публиката. Публика много. Жалко, че няма как да го чуете. Добре, разкажете ми малко повече за парчето 5 и за тези колаборации, защото точно DRS, Knockout, Bobo... Парчето 5 специално е с Сенсей и Дени участват, както Жорката Ендо и ние двамата. То там си е вече някакъв странен алгоритъм, който си изчисти. Да, след първото парче, чакай, това беше някакво последователно нещо на вълната, то просто се идваше и така се случи. Аз просто се случваха нещата. Нямаше никакви съмнения за това, че искаме да работим заедно или че правиме яки неща. Удоволствието беше огромно и това беше някак си като естествен начин, който трябваше. Добре, а сега в това ново комерциално време смятате ли да направите пак нещо заедно? Комерциално време. Еми, по-различно е. Кажеш с термина комерциално време. Еми, по-различно от тези колаборации и парчета. Когато една музика е комерциална, тя е продаваема. Аз не виждам нищо лошо в думата. Не, аз също не казвам. В смисъл, пресветли общи проекти заедно или... Интересни проекти, ще видите. Няма нищо да казвам. Няма. Добре, разкажете ми за чувството днес, като скачихте отново заедно на сцената. Цено се раждаш. Е така е. Както плувам в моренцата. Същото е чувството. Залипсва ли ви нещо специално? Не, всичко беше 6. Всичко беше подготвено, много добре. Много, много хора, много добре се почувствах. Аз друго имам предвид, като скачиха заедно на сцената, върнахте ли се в времето преди? И примерно, да, някаква носталгия, нещо...
Абе, има един технически проблем, който по принцип при нас решава нещата, идва малко повече енергия и всичко се е окей. Аз дори днес след участието му казах, че определено се чувствах както преди 10 години. И това е много яко, защото не е много лесно да го постигнеш и когато това се случва, определено трябва да го оцениш. Определено имаше една много голяма енергия днес. И наистина така човек се почувства по-млад, по-свихнат. На поне 5 години. Много, нали? Стари сме, е факт. Добре, ти си и заедно с РАП, работилницата и така нататък, какво предстои? Виждат новата вълна и така нататък. Издай ни малко. Добре, аз в момента се работя с песнята и подготвяме една компилация, която е свързана с всички спечели в Freestyle Battle сериите. Тя трябва да излезе много скоро. И много други интересни проекти, които наистина са много интересни, но за тях предпочитам да се замълча, за да има този интерес, с който примерно хората казват, да, това наистина е така интересно. Между другото, сега сетих, че преди примерно 2-3 часа вече, не знам колко минаха, си бяхме събрали групичка от хора, които си спомнихме, че сме си купували билет за концерт в зала Универсиада. Наложите антибиотика и Миша Шемара, какво си спомняте за това време тогава? Аз не се спомням да сме били на една сцена с антибиотика. Имаше едни коли на сцените, едни неща. Да, тогава нещата се случваха по този начин. Знаете. Разкажете ни малко повече за лошите, смисъл за проекта. Защото в момента публиката, която ще го гледа, това е... Смисъл, не знам дали сме гледали... Едно време пак се правиха фристайл батали, примерно. В нашите времена такова. И ние сме се срещнали точно в такъв момент. Точно по такъв начин, да. И така се получиха нещата. Абсолютно първично. Така сме решили, сложили сме начало. Абсолютно се усещахме. Всяко едно нещо. Особено в музиката. И то не е само в музиката. Много е важно това, нали, като се работи да има разбиране. Абсолютно. И така се получиха нещата. Не, че сме го планирали. То това не може да бъде измислено, то просто се случва и това. Чакаме ли нови проекти от лошите, по-отделно или по-случва за бъдеще? Чудно. Ние правихме много проекти по-отделно, сега малко заедно. Сега за в бъдеще очакваме ли? Айде, айде. Айде, че направим. Има, да. Ще има много проекти с лоу. Добре, ние пускаме телевизия. Ние пускаме телевизия, кабелна, какво очаквате от нея, какво пожелавате на телевизия? Мурнем в нея с пълно доверие към вас, с супер желание, защото вие си вършите нещата професионално. Днеска беше уникално събитие на три сцени. Не знам, мисля, че ход свободен, кой има ли недоволни? Нам не сме се разхождали да питаме все. Не, мисля, че всички са гръмнали на Максър. Знаеш, това е нещо уникално да ти подарят такъв момент в тея. Поред тебе хората оценяват ли този момент, който в момента наистина си? Ще дойде време, когато ще го оценят. Може дори и сега да не го оценят. Нещо си работи. Работи по правилния начин, нещата работят добре. Какво пожелавате на сайта? Сайта, какво му пожелаем? Както казахме на Пампорово, заедно се развива. Пожелаваме обективност, която я имате, да продължавате. И си пожелаваме една хубава продукция, която да пълни сайта, целия екип. И ние ви го пожелаваме. Да, абсолютно. 10 години са 10 години, спомням си никакъв поразумяхме 10 години, не е малко. И със сигурност за тези 10 години стоят хора, които са работили доста, за да бъде това, което е сега, за да може да има телевизия. Аз пожелавам много голям успех на телевизията. И според мен е крайно време вече в България да има наистина телевизия, която да движи тая музика, да показва на хората тая музика, защото аз също съм фен на андърграунда, но има и тежка музика, която трябва да се показва. Тя е много готина и ще стигне до хората, които я слушат. Много ви благодарим.